чакай. Здравейте хора, аз съм ProtoBG, с мен е Крис12BG или Крис Прото, както щете да му викате. Днес ще играем Clash Royale Friendly Battalion. Ще ви покажа също и картите си. Пишете ми да сложи някой, ако искате. Той е на втора арена. Трябва да му помогнем много. И утре ми е рождения ден, така че хора. Да, утре му е рождения ден. Ако някой го познавам. Ако честитете му в неговия канал. Ще го има долу в описанието. Не, няма го. Ще го има долу в описанието, но няма го. Не. На косъм си помислих, че ще ми я взема. Крис не плачи, защото не се нерви така, че не си толкова силен, защото на мен не му ми помогна. Сега ще помогна на тебе. Не това. Извинете да се поместя в това. Ще почна две поредици на Minecraft Story Mode и Need for Speed. Да знаете, за телефон. Защото аз нямам компютър. Събирам пари да си купа. Това е да ми шупиш нещо друго. Утре на рождения ти ден ще ти помогна спокойно. Ама защо баба ти е с повече такова? Тя е на четвърта арена. Кой? Баба ти. Не е на четвърта арена, бе. Баби Дафи на четвърта арена пише. Да, баба, да, видях на четвърта. Това твоята баба ли бе? Не, бе. Баба ми играе играта. Майката на един мой приятел играе играта. Колко време са? Той и бащите на моите приятели играят. В миналия ми клан бащата на една моя приятелка играеше. Казваше, името му там беше Тодор Велики. Тодор Велики! Тодор Велики! Тодор Велики! Този път ми че взех трите кули. Леле, понякога си мисля, че съм на косъм. И Крис, нали даваш, който поиска да дойде в клана ни. Името му е Протата на английски. Ето там горе под миш ще го видите. Черен череп е. Да. Отзад бял фон и черен череп. И както ви казах, ето това ми е батъл дека. Гоблин, значи, Гоблин варел, многото миньони 6, 4 барбериана, москитарката, инфайърбала, принца, холграйдера и бейби драгана. Ето тук виждате, които имам. Това е Кингют, да го знам, арчерите, гоблините, гиганта, лъчката, валкерията, бомба, мини-пеката, скелето на армията. Не се казва арчер, ами барбериан. Друг път. Гоблин ханта, стрелите, не им помня името, трите миньона или миньоните. Трите скелета, бомбър тауъра. Това не мога да го прочита. Гигант скелета. Оръдието, барбериан ханта, ракетата, рейча,
който аз много не го използвам, иначе ми харесва. Това не го Нищо. знам. Inferior Tower и Big Pector. Пробва ги. А? Да. Пробва ги. Да. Кола. Утре си усих телефона. Какво? Утре си усих телефона. Добре. Да. Да кажа пак в клипа. Утре е рождения ден на Крис. И Крис, още един френдли батъл. Окей. Чакай да го пиша, може ли? Да. Ама на втора арена. Няма. Ето го тапетът ми. О, много е готин, да. И да приемем малко на бял екран да пускаме. Вече снимам, както виждате, с фейскам. И да почваме. Не, няма да почва с това. Ще почвам с тези трима. Сега виж как ще го разбия принц. Не. Да. Крис? Клипът не мисля да е много дълъг. Както споменах, ще почвам Minecraft Story Mode. Крис вече е снимал на него. Мисля, че и аз трябва да поснимам. На Need for Speed не съм снимал. Аз ще снимам, защото играта ми хареса, но имам няколко коли. Не си мислете, че вчера я свалих. Не си мислете, че съм играл. Просто преди съм я играл и са ми се запаметили сега нещата. Крис също може да Крис, ако искаш, ще почни поредица на Need for Speed. Играта ми харесва. Кефи ме. Скоро, нали съм ви казал, ще почваме на PlayStation 4. Но още не съм си купил камера. Да събирам за компютър и за камера трудно е. Трудно е просто толкова много неща да събираш. Бягай, принцип, бягай. Принце, махай се от тук, ако не искаш да мреш. Любимата ми атака, Холгарей принца, Холгарей принца. Любимата ми атака, Холгарей принца, Холгарей принца. Запомнете, Крис е слаб и трябва да му помогнем. Влезте в кладене и помогнете на него. Пишете му какви карти да слага. Крис, ти в някой клип си покажи картите. Да видят кои имаш, за да ти помогнат хората. Ей, Крис, внимавай бе, ще ме биеш. Да бъдем реалисти. Да.
Yes! Леле, Крис направо супер добре се справи. Супер добре. Колко минути е тук? Вече само 10 минути. Добре, хора, това ще бъде всичко в този клип. И това беше от този клип. Абонирайте се за Крис. Абонирайте се и за мен. Имам много малко абонати. Помогнете ми. И аз бях Прозбеге. Благодаря, че бяхте с мен. И ай, чао.